Hiç manço snack de. Магда ли кара, бе? Не мога повярвам. Бъзика го. Ей, по цял ден си вулам, как направи конференцията игра. Айде, ут! Магде, здрасти! В Англия френски граждани ни правят, нали? Я ми казвам отзад, бе. Имаш много, давай, бе. А парк троинг нямаш ли? Давай, то се чуи. Дай, стига. Изправя малко сега. Тя тъмън ще влезе. Ще влезе, нищо малко по-набърки ще оставиш. Стига, дай пак сега назад. Леко, ще това МГ. Давай, имаш място. Давай, още имаш. Оп. Дай пак малко напред и оставаш и какво няма. Ако може да качиш гумата сам пред, дай малко, дай, леко. Стига. Дай пак с обратно още един път, ама ще качиш гумите горе. Давай назад се. Нищо, тя ще се качи. Давай. То се оставаш и къде. Край, забрави. Оп, напред дай малко. Е, край остави така, добре, дай малко. Гордо е тук. Окей. Айде, бе, бе. И аз го съсъдам. Добре, живе, бе, добре. Много си съдно, бе. Стига, бе. Аре, махе. Аре, най тази камера си живни от тази. Тя сте маги. Сега стари Филипов. Пак. Стига, достатъчно. Достатъчно. Да, много ме пак. Драго пак. Да те видя. Да, стига! Стига! Не, аз те помня. Аз не те помня. Да, той беше... Аз се помня физиономия само... Френско момче беше. Сега гледай какво свиня. На. Да, не бях много момче, пък сега се станал. На. Моля ви за лето. Закатиня през парктронинг. Паркинг. Ви сте патерици, бе. Бед, мога да вземете за деня без паркинг. Много време ни... Thank you.